Здравейте! Аз съм Кейти. Аз съм Юлия. Аз съм Мария. Аз съм Габи. И днес ще говорим за Били Айлиш. Това е певица. Да. На 17 години. Родена е на 18 декември 2001 година. Да, тя в момента е една от най-известните, мисля. Тинейджери. Да. Тя е родена в Лос-Анджелес, Калифорния. Калифорния, не Калифорния. Аз съм с 10 см по-висока от нея. Тя е 1,61 м, аз съм 1,70 м. Или аз не мога да смятам. Да, значи нейните най-известни песни са When the Party's Over, Ocean Eyes, Bad Guy, You Should See Me in a Crown. Да, това, което говорихме сега, ще го първо да започнем с какво най-много харесвате в нея. Юлия? Песните, музиката и гласа и стилът. То ти всичко каза. Мария? Косата. И дрехи. На мен ми харесва как се държи. Всъщност тя е нещо като депресирана, ма... Не, не е депресирана. Не, клиповете и са малко такива депресиращи. Не, това е просто, защото майче като беше на 12... Не, нищо не е. Не. По принцип това беше теория, но се оказа, че е грешно. Но все пак разкажи на нашите. Е, дай да се довърши, да е. Довърши си, добре. Значи харесвам... Леко е тъжно, но пък и депресирано. И малко по-страшно. Ама е хубаво, нали? Да, готино е. Да. Не, тя е много светъл човек. Гласи е нежен. Гласи е нежен, музиката е нежна. Има пак някакви такива зловещи моменти. Аз си мисля, то дори думите понякога са зловещи, които ги пеят. Тя ги пеят с такава лекота, се едно си... След като и видях снимките, аз бях, о, това е някаква супер, нали, депресантката ще пее някакво, ууу, то се оказа, че пее. Видях за първи път, смисля, че на 20. Не, тя е много готина. Мен просто ме кефи характер, тя е много светъл човек, забавен. Просто е готина самата тя. Да. А я разкажи не сега. Не излъчва някаква атмосфера на самите песни, нямам тази атмосфера, която ти излъчва в интервютата. Нека да кажеш. Нищо няма да кажа. Сега ще го изотеш. Не, няма да казвам. А, кажи за теорията за 12 годишните. Не, нали като гледах в едно видео, като са казали, че като е била на 12 или на 11 години е била diagnosed. Което е? Диагнозиран. Не, имало е някаква болест и се... Торец, което казваш думи, които не искаш и също сякаш искаш да се удариш. Да, нещо като мазохист. Не като мазохист, защото ти не го харесваш. То просто възможно, става. Възможно, ама не е много сигурно. Не е много сигурно. Да, но все пак това е... Как си води се косата. Тя по принцип... Тя има кафява коса. Тя била руса, после беше... Сега да, вече е кафява, сега е кафява. Тя сигурно ще е като мен, но не кафява. Тя била много сладка като малка. Да. И сега е сладка. Тя казва, че когато една жена се усмихва, си показва слабостта и затова много не се усмихва. Това май не го беше казала. Не. Мисля, че... Не бих казала, че една жена като се усмиха, значи аз съм много силна. Аз съм се усмихвам. Не, нещо подобно. Добре, това ако ще го издрежеш. Няма да режа почти. Да какво режем? Това е разговор. Има и грешки в разговор. Стига си, което има. Искате ли да започнем от начало? Не, супер. Не искам. Така е забавно на хората. Добре, извинявайте. Извинете, хора. Окей. Втория ми въпрос е, коя ви е любимата песен на Били Айлиш? О, много съм, много съм, няма нещо. Кои са любимите ви песни? Всичките. Бих казала Bad Guy. По-скоро кои не ни харесват, така ще имаме по-малко отговори. Няколко. Ма така е много негативно. Да, не, аз някои ги предпочитам. Добре, Кейти. Друг въпрос. Добре, коя песен най-обичате да слушате? Bad Guy. Аз обичам Ocean Eyes и When the Party's Over. Някак си един път слушах... Слушах и My Strange Addiction. My Strange Addiction. Да. Много ме кефи. Един път слушах на 10 пъти Ocean Eyes на Макс, нали, с слушалки. И се потечаха сълзи почти. Много е тъжно просто. Аз винаги слушам музика. Аз не мога да се отслабвам. Това си не мога да отслабвам. Това си вярно. Не мога да се разплача на някаква песен. Също
като за това. Има само една песен, тя на Вичи у нас. Клип се на куче. Значи оригиналният клип е за една баба и един дядо. О, да, бабата. Онова, да. Къде... Само, че другия клип ми го е показа, аз се разплаках и после сме се изложили. Не, това, другия клип е с... Другия клип е с едно куче, където един, в смисъл, той израства с едно дете и детето, да. Момче, и той после трябва да отиде да стане войник. Аз това ти го показвам, да. Когато бяхме от вас. И той, нали, кучето, понеже той не се завършва войник, стопани на нещо такова, да. И кучето остава само. И то тръгва да го гони, ранява си крака, почти умира и после, нали, трябва да му се махне крака. И когато намира човека, той вижда, че и на човека са му махнали крака във войната. Е, супер. Не знам, не, просто... Накрая е щастливо сякаш. Единствената книга, да, на която съм прочела, е сборникът по математика. Добре, с момента говорим да, за Били Айлиш. Говорим за Били, не да, Вики. Хора, не да разкажем на слушателите как е почнала. Аз много от нас. Добре, това да знам на Исус. Добре. Значи тя, брат е имал група и много обичал да пише текстове. Имал, нали, ми, като мини студио в стаята му. Да. И... Уф, аз имам мини студио за лежане. Аз имам мини студио за музика също. Са радио. И той е написал Ocean Eyes и го е пял с групата му, но не му е харесвал как става и го е дал, нали, на Били, за да тя го изпее и много му е харесало, нали, как тя го пее. Първо, нали, тя бърка думите. Песен, нали? Да, yeah. Тя бърка думите, казва вместо Napalm, ме казва Napalm. И всъщност те са били в homeschoolери, нали, учили са в къщи, защото... Да. Как, просто човек, да, иска да е в хомскулър. Да, и родителите им, така. Да. И родители също. И тя пяла в хор, и но всъщност тя иска да стане професионална танцорка. Нали, защото да, е била много добра, тя е много добра по танци. А всъщност самия е, особено в Берга, е, когато изкача от жълтата харча, е почва. А, да. Така, да, да, това е професионално. Да, просто, е на просто професионално кършене. Иначе самото... Това е тук, Кейтона. Идом. Така да кажа, самото излъчване на Били Айлиш в песните, като че ли тя е такъв депресиран човек, но действително аз не мисля, че... Не, не мисля, че е депресиран, по-скоро прави нарочно просто клиповете или изглежда, да, така. Да, мисля, че има нещо, нали? Има... Такова, това е малко като характер. Да. Малко характера да е по... Харесва и да. Аз познавам, тя много щастлива. В интервютата е много щастлива. Да. Мисля, че е истинско, нали? Не се прави. Е, да. Тя е малко депресирана, но нещо вътре в нея. Нещо вътре в нея. Не, може би депресирана не е думата. А по-скоро тъжно ядосана на хората, които я... Това е стила цена. Да. Просто е стила, никой не е ядосана. Аз много мразя като, например, от Copycat, като изразява хората, чу, които мисля, постоянно я копират за стила и. Аз това... Нали, много го чувствам всъщност на това дет пее, защото... Ето не е само не инстинкт, мисля, не, не хората по принцип, ами... Ма тя го изразява песента, като че ли си и брат ми правят тоже винаги същото и просто понякога като слушам копийкат, сено аз го пея. Сено аз си го, нали, сено аз чувствам същото. Ама не, аз съм единствено и не повторим. Аз в примерно... Харесва ми, че понякога, в смисъл, песните не са с един ритъм тътъра-тътъра-тътъра през цялото време. Да, просто... сменя се. Не, както на някои. Да кажем, да, ще дам пример за примерно Bad Guy. Тя първоначално, нали, е това тътъ-тътъ-тътъ-тътъ и след това някъде към края на песента почва на... Добре, това не мога да го направя. Но или е тежък ритъм. Да, или пък в Bury a Friend първо е някакво... Нали, what do you want for me? Това да пе. И по едно време, и, нали, много такова електронно, и по едно време пе. Day I all gotta sell my soul, нещо такова. И също... И дете върти в кръг. Като пиш... Да, и просто много се... После... Някакси, всяка песен е различна. И винаги са депресатски. Не, не са. Не, по-скоро клиповете. Тя го чувства и затова го пее. Да. Клиповете са по-страшни от самата. Да. Не, има някой, имаше един клип, дето не беше страшен. Те не беше облечена в черно и в такива. Имаш един... Тя е много готина личност. Самата, тя е като личност е супер забавна, пък и тя изглежда готино, нали? Сигурно да. Момиче, само че правилно да кажем, някои певици... Тя защо си мрази усмивката? Толкова е красива. Я си мрази усмивката, че... Я си мрази. Е, така като задумихме, следно си видял... Ама ме харесва как изглеждам, като се усмихна. А не като си... Яда съм. Това е много стало. Аз съм много грозна, като се смия наистина. Опала.
Но, значи, за Били Айлиш като личност бих казала, че е супер личност. Аз мисля, че тя и Карди би имат нещо общо. Само да Карди, Били! Ми, да, защото... А, нищо общо! Не, нищо двете са някакви... Не знам, тя не е депресия. Не. Карди Би се смее с... С удоволствие пък... И нали... Били Айлиш в интервютата нон-стоп се смее. Да, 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 Карди Би просто такава малко по... Има и... Карди Би на колко е? Карди Би е на... 30, нали? Не, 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 на 30, на 20 и нещо. Не, ама тя има... Изглежда стара... Не, тя има бебе. Не, то вече се роди. Знаете ли как се казва бебето? Как? Culture. Не, казва се култура. Хора, Били Айлиш според мен е една от... Малкото певици, които не се гримират. Да. Тя понякога се гримира, много понякога. Малко, много малко. Но бих да. Казал колкото за да закрепи нещо. Не, да, не, дори имаше, имаше на предъвилата... Сравнение с Ариана Гранде. О, тя е толкова... Ариана Гранде... Ариана Гранде... Смисъл? Ариана Гранде е натурално сладка, както казват хората, ама кажете ми къде се я виждали без грим. В смисъл, има ли интервю без грим, както примерно... Били също е сладка всъщност... натурално. Всъщност... Е, да, да, ама Били не се гримира да падне в кофата с грим. Да, и вас, кой цвят коса най-ви харесва на нея? Кое? Цвят коса? От цветовете, кои коса е? Значи това по-светло синьото. Тази лилаво... Мен е бялото. Имаш ли лилаво? На мен бялото и синьото. И аз съм така. Ма то това са основните цветове, с които е била. Да. Да. Примерно в нашето училище. Всеки месец. В нашето училище има много хора. Или поне в 6-ти клас, не знам, има някаква. Предишно миналото година имаше някаква мания, всички да си правим кичи или някакви такива. Аз на мен мама не ми дава. Аз не бих искала да също. Обичам се. Аз не, аз си харесвам. Тоест не, аз си харесвам косата така. Аз искам моята да е като на Мария. Виж колко перфектна коса, моята някаква. О, вчера за първи път на фризьор. Или он е да. Говорим за Били Айлиш. Тя, значи аз не се бях харесала, тя не е по да слага и ми отвързвала си къде тя. Ето, виж ме мене. Като медуза си. Пиша на някакво куче, което ми е въргалил в скал, после... Били Айлиш има много хубави... Според мен има хубаво тяло, ма защо носи такива широки дрехи? Мисъл, ма това е харесва, защото е удобно. Луи Витон я спонсорира, защото на снимките в Инстаграм само Луи Витон носи понякога. Не винаги. Не винаги. А тя е Шанел. Много често носи Шанел. Тя има ли... И Луи Витон много често носи. Тя има ли гадже? Не, тя не иска. Не иска. Имало е за малко, но... Same girl, same. За... Аз... Това... Що? Не знам, просто ми мисля. Да, държи се малко по-мъжки, нали, облича се такива по-широко, носи такива неща, дето... Но то сега е модерно да носи широко. Е, точно, точно, аз първоначално, когато я видях за първи път, си мислях, не знам що, просто сега не си мисля. Аз бях като отварям Инстаграм, съм като си, що си числя, кога е тая? А то няма проблем, да не е някакъв от нашето училище, пъс бяха... Няма, няма, няма никакъв. 2 милиарда, 21 веки. Или няма да ти изгорят наклада. Обаче, да, преди. Да, обаче, просто си мислех, не, а, не бях, в смисъл, викам си, не, не че, добро момиче, нали? Не че много, аз, не, аз не, тогава бях, vibes, това преди миналата година. Ма Габи, спре да си дрънкаш тези ключове. Габи, не че има bad vibes, но просто лично бих казала, че в нещо време хората, като видят някакъв човек, който е по-различен от обществото. Да, веднага мисля. Не, hey, да. Веднага мислят някакви по-различни неща. Просто те са по-нормални хора. Първо едно, да кажем селебритата, навсякъде където и да ги преследват. Да кажем, винаги Били Айлиш преди да е известна. Каква е била? Сигурно са изолирали в училище, защото изглежда. Не е била в училище. Да, да, ма казвам, че принципно би било да. Така. Понеже тя... Не, тя тогава, аз съм виждал по-стари снимки, тя си ходи с рокля, нали? Ухилена си. Да. Много е са рокля. Да, рокля. Рокля. Ама като малка, малка смисъл. Аз си колко малка? Ма тя винаги прави на снимките. Дори от малка, нали, понякога без да се осъзнае прави това същата физиономия, дето е. Не съм носила рокля колечко от 2 години. Нали, тъжната. Ние се чудим какво ли да се известен на... Не, известните хора се чудят какво ли да си нормален. Не, те преди това ще били нормални. Да. Е, да, ма, но то минало е... време и пак да. Е, ама бебето на Ким Кардашиан от малко се е някакво... Да, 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 но... И също да си Royal Family. От да. The Royal Family. В смисъл всичките знаят. Да, и не можеш да си... Но... Нямаш никакво прави си. Да, а пък... Да. Мен не е страх. Има хора, дето не могат да отидат просто до магазина и така да си... Ами да, затова ходят...
Например, както BTS, вместо BTS да ти теп някога ходят до магазина, нали сами, но вместо BTS, нали те казват там на хората, на тяхните хора, ти да ми вземеш, например, там някакви корейски неща за ядене и те стизат, купуват. Колко често да и, примерно да кажем, посещават родителите си. Били Айлиш в едно интервю казва, че нали, често, че има добри отношения с семейството и че тя намеря подкрепят при семейството си. Би трябвало. Да. Не знам, тя много пътува. Тя много пътува. В къща сама с там екипа, с който снима спорта. Не, не живее в къща сама. Ама не живее при семейството. Не живее при семейството. Според мен много пътува. Да, точно. Да, но по принцип там ми е дома. Да, ми е дума, да, да. Да, по закон. Според мен, когато не пътува там. Добре, примерно, вие искате ли да се... не за, примерно, не за един ден, но бихте ли искате ли да се преселите? Не мога да говоря. Бихте ли искате... Бихте ли искате? Бихте ли искали да се преселите в тялото на Били Айлиш? Да! Айлиш! Айлиш! Може би, когато се записва първата песен под този ден. Представи си само колко хейт е имало. Е, да. Но тя не се е отказала. Да. Първата и песни не бяха толкова страшни. Да, още най-изне страшно. Да, много. Но то брат я е писал. А тя колко тя време е в певческата кариера? Не беше ли откакто е на 13 години? Не, тя казва в интервютата, че нали, като някой я пита, тя казва, че откакто се помни пее и не може да каже точно кога но е почнала. От кога в кариерата? Има кариера. Еми, има на 12? 13, не, 13 или да. 14. Но 14 започва да пее? Не, не, тя винаги пее. Тя винаги пее. Е пяла. Просто... Гледах едно където даден бутилка вода на такъв, на един от публиката. Който да. Щеше да припадне. Да. И той сигурно пак е припаднал. Да, защото си се убили Али. Били Али ще му даде вода. Никога няма да си измия ръката. А имаше... Или пък никога няма да спърля тази. Ако някой известен не пине просто... Не бих си изкъпал малко. Имаше една моя приятелка, която беше с гипс и винаги беше мечтала да се срещна с някакъв известен човек, не може да се сега даже. И той беше видял, да, и той се подписа на гипс, тя никога няма да си свали гипса. Окей, okay, остани също така, няма проблем. Еми, това беше от нас за сега. Да, за сега. Да, а, нищо не направихме, но до новия харес. Смисъл? Това ще ви се пресреш. Стига бе, Мария! Еми, добре, че мисля, че трябва да спираме. Не, чакайте, за